Така, здравейте отново. За пореден път показвам как се прави банер. Може да го видите от ляво на видеото. Всъщност е изключително лесно да направя и това го казвам, за да убия време, докато програмата се отвори. Получих няколко запитвания как се прави този тип банер. По принцип, точно този, който ми беше пратен, имаше малко повече картинки. Тоест не бяха само тези, имаше и нагоре и настрани, но аз ще показвам най-елементарния, който е с две картинки. Ето. Сега, ето картинката, която ще използвам. Това са просто едни рози, които всеки може да си стегли някъде от интернет. Въпреки то не е задължително да е точно тази картинка, но да използвате всякаква. Сега ще оголемя, за да стане по-голяма. Ето така. Мисля, че това е достатъчно за банер. Дори е малко по-голямо, отколкото трябва. Но няма значение. Сега, първото, което трябва да направите е да я оголемите. Следващото е да си изберете друга картинка. Може и няколко, които да сложите отгоре. Ето, аз съм си избрала тази. И я оголемявам. Ето така. И си избирам къде да я поставя. Мисля, че ето тук е добре. И сега я изместим на някъде. Ето, слагам я. Ще сложа отстрани, за да се вижда по-лесно. И сливаме фотото с обекта. Ето така. Същото нещо, което трябва да направим, е да влезем в Tools и в Clone. Избираме най-голямото, ето така. И започваме да пренасяме картинката тук. Не се притеснявайте, ако не е точно, защото вижте, тук свършва и тук свършва и не е достатъчно голяма. Не е колкото банера, но това не трябва да ви притеснява, защото когато сложим рамката, вече няма да се вижда. Ето, сега започваме да пренасяме цветята едно по едно. Така. Като внимаваме сивото, което е, то мисля, че дори не е сиво, да не се забелязва особено много, защото после трябва да го махте. И става просто губене на излишно време. Ето така. Опа. Ето това не трябва да става. Да. Но очевидно аз не съм достатъчно внимателна, нищо. После ще го правим. Ето. Така. Правенето на по-голям банер изисква повече време и повече занимание, преди когато искате да сложите повече от две картинки. Тогава наистина се изисква много повече занимание и повече работа, защото трябва да сливате и картинките и да ги правите една по една всяка. Да ги застъпвате, пък да ги правите с по-ниска прозрачност, отколкото са, за да се застъпят. Така да не мога да обясня точно, но определено става по-трудно. Сега изрязвате, ето така. И сега ще ви покажа как да премахнем ето тези черните тук. Мисля, че съм го показала и на друго видео, но с Clone. Ето така, минаваме. И така трябва да попълним тези черните дупчици, че да не се вижда, че ги е имало. Ето така. Малко по малко. Това отдолу няма смисъл да го поправяме, то така или иначе няма да се вижда. Сега записваме. Така. И от някъде може да се вземете цвят. Какъвто си поискате. Аз съм използвала този, чакайте, не беше тази картинка, която картинка използвах, ето тази. Аз съм ги избрала от нея цвета, просто така, ето взимам си от нея цвет. И отново влизам в банера. И сега, това, което трябва да направим е да сложим рамка. Всъщност не, първо го направете черно-бяло, целия, ето така. И сега добавяме рамката, която аз използвам ето тази. Не, всъщност мисля, че не бях използвала тази. Може да използвате тази или ето тези, които са по-в началото. Тази, например.
може да се използва тази, която според мен е най-удачният вариант. Тази. Да, ето. Аз използвам тази. Мисля, че и най-добре. Ето. И сега снимаме фотото и обекта. Същото, което... май не съм преценила много. Добре, цъкаме на Undo. Ето така. И ще изрежа малко отгоре, за да се слеят. Сега се вижда точно къде спира. Така. Пак не знам какво цъкна. Може би и още малко дали трябва да се изрежа. Ето така, вече е добре. И така го записваме. И като нали си спомните цвета, който взех от другата картинка, ето го. Сега правим прозрачността така, в средата някъде. Горе покриваме. Ето така. Мисля, че е добре. Така се има фотосубекта. И същото, което трябва да направим, ако така цветовете ми се струват бледи, може от тях си цвят да задълбочим малко. Ето така. Сега мисля да махна този нюанс. И да затъмним. Ето така. Мисля, че така е добре. Сега вече няма никакъв проблем да си добавите текст. Какъвто искате. Ето, от тук. Така. Ето така. Че този текст не е харесва. Така. И сега си правим шрифта, който си избирам да е този. Това не ми харесва. Ето. Тоже не можеш. Ето този. Извинете, просто не мога да намеря хубав. Ето така. Не ми харесва. Ето. Ето. И сега записваме. Само преди това ще изрежа ето тук. Това. Ето го нашия банер. Вече това са тези банерчета, за които питахте. Да. Това е.